Здравейте, хора! Днес ви покажем на супер. И тук сме на KFC и пан Кол. Абонирайте се на моя канал. Ще ви снимам един клип, който сме с малки деца и ще ви... Да, ще играем на криница, обаче... Не знаем дали ще снимаме или какво е това. Аз нямам батерия. И аз. Така че снимаме ли от на майка му. Да, плотопа мама няма така. Е, добре, явно няма да снимаме, но... Но утре ще снимаме. Да. Тук сме на морето. Да, ето да ви покажа. То, ето го, ето виждате се. Плажа, пфу! Сега виждате мен. И това е Кипър, ако не го казвате. Да, Кипър, Кипър, Кипър. Ние сме на остров. Да, това е Кипър и остров. Знам, че няма да има много абонати. Но все пак ще има. Все пак няма да има толкова често клипове. Да, нагоре. Няма да снимам толкова често, защото се нямам да пи. Да, да. Знам, че няма да има много. И да, тук внимавайте, че не се удържа. Аз имам пушка. Давай се да има хубаво. Давай се да имам 5 абонати, сигурно. Да, и така хора. Нека ходим към барчета. Тук е това нещо, тук е сте нещо. О, такси! Иско фейбър. Ти малко седи, едно 5-6 минути. Тук е малко тъмно, знам че... Скоро аз мога снимам клипче на Майнкрафт или на Hello Neighbor. Като се върна в България, ще снимам на Fortnite. Може би... Ето видите, че се върна. Можем утре да играме на Майнкрафт, ако тя иска. Или можем да играем на блок. Обаче от таблетчен телефон не можем да играем. Там е вторият. Да. Няма да влизаме в паркинга, тате тихо, че това снимам. Вижте. Саксия. Не, не, не. Там бяхме негър хора. Да, негър. Тук в Кипър има... Вижте какъв паркинг на Паун. О, това бях като не в ние мъчоци за тея. Яко! Хора. О, ето, помня! Вижте, има и помня! Манки! Да, така, вдигнах мънкито. Така. Мънки. Тук е смело. Някаква тъпа уличка изоставена. Близо е заведението. Само тук има някаква. Ние сме до някаква изоставена тъпа уличка. Да, това е. Няма да сме изоставена. Тук е то. Добре, хора. О, майка мен падна батерията. Хора, за сега ще приключим за днес като този клип. Надявам се, че ви е харесал.